You begged me for the fire and rain. You begged me for a sign. You pled just to show you're alive. Атмосферата в нашето племе драстично се променя. Стомаха ми е изпълнен. Просто Божана има златни ръце. Какви вкусотини направи тази сутрин, просто аз не мога да повярвам. И дано да си сътворим такъв победен цикъл, който да носи повече храна, повече енергия. Повече храна, повече енергия. Ай, сори, айде да пусна нещо така, нали? Да. По търлички. Да. За нали се сещате, ако тук се започне един победен маратон, 2, 3, 4, на какво ще почнем да ставаме свидетели от другата страна? Мале. Ще е много забавно. Наистина се радвам за това, което се случи, защото аз реално все повече живея в Survivor и все повече играя в Survivor. Иначе тип Благой Георгиев си седиш наистина в една равнина и може да му се получи така да стигне до края, но аз не знам той самия с какво ще запомни Survivor, пък ама ли другите с какво ще го запомнят. Задружно, е това ни е вайба. Един да се качи на клона, другия да такова, тя да направи тетата, храната да ни е наред, битките да са ни такова. Хора, просто разбирате ли и на фона на това, че вчера сте били 5-2. Благой Георгиев, Георги Валентинов, Иван Булкин. В смисъл, говорим за расови жребци, които нали, ние обичаме и уважаваме, но вие ги бихте. Втората игра завърши с резултат 5-2. Направо нашите мъже ги изядоха, техните мъже. Личи си, може би, че смяната на средата, на новите попълнения им влияе много благоприятно. Направо вече все едно нови качества имат вече. Новите ни попълнения тук в племето сме пренощували една единствена вечер. Имаше тишина и спокойствие, което това съм го жадувала от много дълго време. За мен дразнителите в нашето племе, цирковите и лицемерието приключи. Танчето победи най-големите си съпернички. Врагове е сурова дума, нали? Браво, да, те не са ми съпернички, те така ме приемаха мен. Да. Но да, спечелих. Не знам как ще продължи играта от тук на сетни, нали, този, който ще спечели личния имунитет, ще може да назовава веднага определен човек, който ще бъде номиниран. Но кой има нужда? Може би някой от новите. Място за среда няма и за номинациите. Значи трябва днеска да отучим някой от нас. Това са правилата. Сега ни очаква битка за личен имунитет. Първата я взех. Просто явно е била моята игра. Ще постарая естествено пак да я взема, макар че това е доза на шанс, на късмет. Нямам никакви притеснения. Който и да вземе, той си решава. Той ще си определи кой ще намира, кой няма да доминира.